2, старт. Добър ден. Добър ден. Вие сте началника? Мартин Крупев, началник клиника по образна диагностика в Александровска болница. Заповядайте, влизайте. Чин? Какво звание? Военно, редник от преди 30 години. Заповядайте. Ама имаме ли допуск тук сега? За секретност? Свободно е за всички граждани на Република България и гостите на нашата родина. Как ще е секретно? Не ви разбирам въпроса. Как не е въпроса. секретно? Не ви разбирам въпроса, съжалявам. Добре, защото научихме, че рентгените били секретно оборудване. Сега чувам за пръв път от вас. Заповядайте, ще ви покажа. Ето има и пациенти. Такива пациенти как са без допуск? Не бих могъл да ви отговоря на този въпрос. Така. Това ли е? Ето, заповядайте да видите една рентгенова машина, компютърен томограф от съвременен най-висок клас. Колко струва тази машина? Милиони. Предполагам, че 5-6, не мога точно да ви отговоря. 5-6 милиона. Не е секретно. Ма вие ще се шегувате очевидно нещо с мен. Разбира се, че не е секретно. Пазим данните личните на пациентите, но няма нищо секретно тук. Как е днес тази машина? Като секретно оборудване? Не, разбира се, след конкурс по ЗОП, Закона за обществени поръчки, беше избрана фирма и бе монтирана машината тук. Участват няколко фирми? Участват няколко фирми и тази с най-атрактивното предложение спечели конкурса и така беше внесено и монтирано. Това касае всякакви рентгенови апарати в цялата държава. Какво секретно може да има в един апарат рентгенов? Какъв е дори Според мен томограф? абсолютно нищо. Агенция Митници, да ви кажа, защо ви питам. Агенция Митници внася за около близо 100 милиона евро, за около 100 милиона внася апаратура рентгенова за митниците, по границите, да сложи рентгенова апаратура и е засекретила обществената поръчка. Казва, че това е секретна работа, секретни неща и тя се избира изпълнител. От кой да купи тази апаратура? Как ви се струва това? Да ви приличам на митничарка? Нямам представа. Какво секретно може да има според вас като специалист в тази област? Може да има някакъв вид вредност, но не и нещо тайно или секретно. Защо тогава го правя според вас? Как бих могъл да знам? Като е секретна поръчката, вече агенция Митници решава кой да избере за доставчик. Не участват вече много фирми. Който избере агенция Митници. Казвам му, внеси ми, той внася за каквито пари си. Се разберат. Несериозно ми звучи това. Сериозно, ма Действително ли се е случило? Да, 100 милиона. Не знам. Добре. Айде ходим да сядаме. Искате ли още нещо? И това е. Това ли беше? Да, така, покажи фотографа. Как си говорим, да има картинка просто, така да имаме. Само картинка. Може да питаш. Значи вие нямате, само вие сте редник. Редник от запаса. Редник може ли да работи с класифицирана информация, секретна? Очевидно, да. Даже сте и началник, редник началник. Редник началник, да. Едно време, към края на социалистическия период, имаше нещо военизирано сред лекарите, но това много бързо отпадна след 10 ноември. Те всички лекари бяха военизирани. Даже моята майка, тя е капитан. Офицери, да. Аз тя да съм поне полковник. Да. Вероятно. Обаче такава техника секретна редник началник. Несериозно звучи, да. Нямате ли номер на поделение? Това е секретно. Секретно поделение ли е тук? Не, аз служих в секретно поделение, затова нямам право да обявя номера на поделението на баджа си. А тук кой номер е поделението? Министерство на здравеопазването, Александровска болница. Как стават тия работи в България? Как стават? Вие сте специалистът, аз не разбирам. Разбирате. Всички разбират. Очевидно. Искам да помоля само за мой кеф. Един кадър е тук, портретите, бюста на Рентген, надписа на стената. Вие ще кажете ли нещо за тях? Моля?
Нали рентген? Ето го бюста на професор Конрад Рентген. Ето сними. Кажи страна да кажем. Не, шегувам се писал, че основите на секретната работа доведе рентген. Може би той е в основата. И сними снимките после. От него към снимките. Това са началниците тук. Всички бивши началници от създаването на Александровската болница. Къде са тук края на комунизма? Къде почва? След последната снимка. Как след последната? Този от комунизма? Последният. Края на комунизма беше. Той беше доцента Петков, лека му пръст и директор на Александровската болница. Той? Да. И тогава кой е началник? От 90 години. Аз като дойдох, го заварих него 94-та. И веднага става ти така ли? Не аз. Той на болницата беше директор. Аз съм след още един началник, който е вече пенсионер, да е жив и здрав. Затова не съм закачил негов портрет. Ага. Защото е още жив, професор Хаджидов. МВР примерно ги държат всичките, независимо дали са живи. Не е редно според мен. Не, така ги държат, който е бил Жив. министър. Според мен не е редно. Трябва долу да почне. Все едно да си закача моята снимка. Абсурд. Айде да ви вода оттатък. Описвай го рентген. Какво се казва двоен план? И вие се виждате, и табелката се вижда. И ако сме двама с тебе, двама с Двата обекта, да, сега разберем. те цялата е подразделение на среден план. Те са близък, общ и среден. Да. И това е подразделение на средния. На средния, да. Трима си говорят и се виждат и тримата в Това кадър. пак е среден план. Но всичко цялата стая, всичко те са социални. Така че не е... А тук за цялата болница ли правите си рентгените? На всичко? Значи, Някои отделения нямате си свои. това не. Нашата клиника, рентген, образна диагностика, в Александровската болница има 3 отделения. В общо и в трите края на болницата по едно отделение и обслужва съответно прилежащи едните са хирурги до хирурга, а едно за болницата, ето по-отсреща се това. Аха. И лаборанти ходят в друга сграда, взимат кръв, носят тук. Една пъти пациента не мога да разказваш, особено по двора. Голяма част от болниците са такива, които са на собствен ход. Те могат да отидат. Тия не си в реанимацията, аз си говоря за рентгена, или за някакъв скенер. Всички реанимации и в спешното отделение има рентгенови апарати. Ама рентген, няма такива, няма томографи, такива работи. Не. Обикновено. Непосредствено над спешното отделение се намира рентгеновото отделение на Пенчо Славейков, над бариерата. Топлата връзка между първа и втора хирургия. Там имаме и рентген и скенер. Да. Втори като това. И от спешното насипно състояние ги качват с асансьора на горния етаж и се обслужват на място. Ясно. Но за супер тежко болни, които не могат и да се транспортират, си има рентгенов апарат в Но само рентген, няма спешно. не. Само рентген. И какво правят ходите да направят скенер? На носилка и на горния етаж. Така ще може да не могат да е опасно да се предвиждат. Това се преценява полза-риск, разбираш? Да. Единия ще го снимаме на място, другия ще го закараме там. Защото Стой облучването тук още малко. Така би постой. Защото облучването е много голямо. Ще учи се И трябва да бъде самото помещение, където изолирано, екранирано. Екранирано, да. С разни бариери за маски и не знам ти какво си, за да не облъчваш хората от съседното. И затова няма подвижни. Да. Слави като излъчване, че е измислено, примерно, сега отиваме в спешното и се налага да се прави на място. Целият персонал го изгонваме навън коридора, за да не го облъчваме, за да не облъчваме хората. Да. Затова няма подвижни скенери. Те повече ли го от рентгена? Много повече. 100 пъти повече. Аз съм чул, че една рентгенова снимка, колкото има да минеш 5 пъти през летището. 2 пъти. В съвременната апаратура ние слава Богу разполагаме с нови
машини и сегашното ръководство финансира най-после, защото бяхме с разни баби на по 30 години апарати. Всичкото сега е от тази година, от 24. Nice, yes. Вие още ли сте тук? Технологично се правят разни кабели. Говори го сега, отидохме еди къде си, нали? Да. И да покажем това. Тръгваш